Ако ти предстои ремонт на апартамент, не започвай с майстори, плочки и цветове. Първо реши тези 5 неща. Иначе много лесно ремонтът може да стане по-скъп, по-бавен и много по-изнервящ, отколкото си очаквал. Най-честата грешка, която виждаме при хората, е следната. Купуват материали, викат майстори, започва се работа и чак тогава започват въпросите. А тук контакт ли трябваше? Къде ще е пералнята? Тази стена ще остане ли така? А осветлението как ще го направим? И точно тези решения в движение водят до къртене, забавяне и допълнителни разходи. Преди да започнеш ремонт, реши първо тези 5 неща. Първо, как ще се използва всяко помещение? Не мисли само тук ще е хол. Помисли къде ще е диванът, телевизорът, масата, бюрото, климатикът. Второ, къде ще са контактите и осветлението? Това трябва да се реши преди електроинсталацията, не след боята. Трето, какво ще има в банята? Душ зона, мивка, тоалетна, пералня, бойлер, шкафове. Банята не прощава грешки. Четвърто, какъв е реалният бюджет? Не само за труд. Включи материали, транспорт, непредвидени неща и финални детайли. Пето, какъв краен резултат искаш? Не е нужно да имаш дизайнерски проект, но трябва да знаеш какво усещане гониш. Модерен дом, практичен дом, по-луксозен вид или просто чисто и удобно жилище. Когато тези 5 неща са ясни, ремонтът тръгва много по-подредено. Ако ти предстои ремонт и не знаеш откъде да започнеш, изпрати ни съобщение с думата «Инфо». Ще ти кажем какви са първите правилни стъпки за твоя апартамент.